Започна ремонта на мостовете съоръжения над Язовир Нево и река Камча край Варна. До края на месец октомври ще се ограничи на пълно движението в 17-километровия участък от Айтоският проход. Строителните работи на съоръженията са част от рехабилитацията на третокласният път провадя да Скотна в участъка от Айтоският проход от провадя до село Вишна. Докато трябват ремонтните дейности, трафикът се пренасочва по обходен маршрут през автомагистрала Хемус. Общата стойност на проекта възлиза на на над 14 милиона лева и е по оперативна програма Региони в Растеж. Очакванията са ремонтът на съоръженията да приключи до края на месец февруари 2021 година.